Господин Председателстващ, когато миналата седмица тук минаха дебатите за оставката на председателя на Народното събрание, мнозина от нас вероятно си помислиха, че няма как да стане по-лошо от това, което беше, защото наистина тогава сегашният български парламент удари дъното, но днес под дъното се оказва, че има двойно дъно. И за съжаление, това, на което ставаме свидетели тук, е наистина нещо изключително нелицеприятно и нещо, което удря по авторитета на българската държавност. Тук няма да говорим за партии, няма да говорим дори за личности, защото те междуличностните нападки в крайна сметка остават за сметка на всички нас, тъй като когато тук от тази трибуна или вътре в залата някакви хора, които далеч не всеки ги разпознава по улицата, почнат да се карат, да се обижат, да си викат някакви неща, в крайна сметка огромната част от българското общество научава, че там нещо депутатите пак са изложили. От тази гледна точка смятам, че и разбира се, нашето мнение на Възраждане е такова, че към настоящия момент този парламент е напълно изчерпал своя морален мандат, разбира се. Правителството от своя страна с преповтарянето пак на добре известни, казвани многократно и за съжаление никога доказвани в практиката твърдения, прерастващи постепенно в сериозни лъжи, няма как да ни убеди, че ние трябва да дадем доверието си на този кабинет. От тази гледна точка най-доброто решение, което може да се случи, е максимално бързо всички ние с ясната отговорност, че тук всеки един от нас представлява десетки хиляди български избиратели, да направим необходимото, за да можем да отидем на нови избори, които да послужат вече като един своеобразен референдум, защото това, което господин Свиленски каза, е много точно. Да видят избирателите. Всички ние трябва да уважаваме избирателите си. Никой не е казал, че трябва да се уважаваме помежду си чак толкова много, но избирателите си сме длъжни да уважаваме, защото ние други избиратели нямаме, друг народ нямаме. От тази гледна точка най-доброто решение е сега, с оглед на развъртащата се пропагандна машина с най-различни видове лъжи, клевети, добре известни повторени смеси от истини, полуистини, лъжи откровени. Най-доброто решение е, за да се избяга от тази изключително неприятна въртележка, която превръща българската политика в, за съжаление, почти аналог на помийна яма, да отидем на избори, на които вече в разговори с избирателите си да им кажем ясно и категорично кой какво иска да направи, кой как смята да го направи, кой какво е направил, тогава и на разговори, на дебати, включително и с вас, господин Свиленски, и с всички останали, ще можем да си говорим. Кой кого предаде, кой какво каза, кой какво обеща и кой какво изпълни. Защото когато фактите говорят и боговете мълчат. Благодаря. Благодаря ви, господин.